Здравейте, приятели, отново включваме се в Бърстър Графен стил от полянката само лески, защото има конкуренция и трябва бързичко да надействаме. Тук е две топанчета. Днес положението е малко оп, гриво опасно. Ще ги трябва красавици. Нямаме време много за обяснения, но нещата са извън контрол, гъбите са навсякъде. Тук още една. Така че очаквайте ни отново.